Ами, или още ранно? На 7 февруари имаме в клуб Три уши. Какво да кажем за там? Ние там сириме доста често, защото ние така много, много приятели идват там и то става по-скоро не като концерта, като някакъв голям купон, защото всички пеят с нас, да. Всички се радват, там торти, черпи и така нататък. Така че купонът е много як, затова и там така се отпускаме. Нали, имаме идея тук да свириме и в другите големи софийски рок клубове, но... Това е в проект и... В проект е, да. Да сме живи и здрави, ще стигнем и до там. Да, но аз държах преди всичко да направим албума и тогава да се впускаме на... О, разбира се, да. На такива по... Грандиозни проекти. Да, грандиозни проекти, защото група без албум според мен е несериозно изглежда и така. Момчета, много ви благодаря за това гостуване. Много така ми хареса вашата отдаденост и концентрация. Пожелавам на музикантите да бъдат такива, защото качи ли това е едно от много важните неща за правенето на музика? Ами ние сме се посветили на тая работа, защото всичко останало минава и заминава. Където нещо трябва да остане след нас, дано да го запомнят хората. Нещо, което да вдига българския дух. Чао! Много ни беше драго. Благодаря ви още за поканата. И много поздрави на Драго ще пратим. Добре. Слушаме група Българи с парчетата им Българи и Момиче. Sorry.
за българска музика Пълзи рок. Снежни лъчи и звездите вече ги няма. Ти си тук до мен с прекрасни очи и с теб се прегръщаме двама. Животът ми с теб не е както преди, тъмно сив, старомолен и скучен. Ти си мой всичко, което обичам. С тебе сега мога да извървя и в мрак, и в студ. Мое момиче, знаш, ще има сълзи в нашите очи, то щастлив съм с теб, мое момиче. Този свят светлината блести за нас, тъмнината назад ще остане. Ти си моя любима и моят живот, и не искам да мисля за други.
Гараж програмата за българска музика Пълзи Рок. Чухме група Българи с песента и Момиче.